Здравейте! Вие кой Дисни филм бихте искали да разберете, че е забранен? Днес ще ви представя 10 такива истории, които може би не сте чували, но със сигурност ще ви заинтригуват. Номер 10. Фантазия. Оригиналната версия включвала расови стереотипи, като например карикатурно представени чернокожи персонажи, които по-късно били премахнати от всички преиздавания на филма. Въпреки тези промени, филмът остава класика и едно от най-иновативните произведения на Дисни. Номер 9. Замръзналото кралство 2. В някои държави филмът е ограничен заради присъствието на магически елементи, които противоречат на местните религиозни вярвания. Магията често е проблем за страни от Близкия изток, в които такова съдържание бива цензурирано или дори премахнато. Номер 8. Покахонтас. Филмът представя романтизирана версия на историята на Покахонтас и английските колонизатори, която в по-голямата си част не съответства на реалните събития. Затова някои училища ограничават използването му като училищен материал. Въпреки че е популярен, филмът е силно критикуван от корените американци заради изопачаването на историческите факти. Номер 7. Рая и последния дракон. Някои зрители в страни като Виетнам и Филипините критикуваха начина, по който техните култури са представени във филма, обвинявайки Дисни в опростяване и неправилна интерпретация. Филмът все пак получава добри отзиви в някои страни, но предизвиква дискусии в други поради културното представяне. Номер 6. Мечо Пух. В Китай започнаха да ограничават образа на Мечо Пух, след като хора започнаха да правят сравнения между него и президента Си Цзинпин. Филми като Кристофър Робин бяха напълно забранени в Китай, за да се предотвратят политически сравнения. Номер 5. Аладин. Оригиналната версия на песента Арабски нощи, която между другото в България се изпълнява от солиста на БТР, съдържала текст, който се считал за обиден за арабската култура. Поради тази причина по-късно текстът на песента бил променен. Въпреки промяната, филмът все още предизвика критики за начина, по който се представя Близкия изток. Номер 4. Пепеляшка. По онова време филмът е временно забранен в Съветския съюз, защото властите мислили, че пропаганда за западния начин на живот и налагане на капиталистическите ценности. Въпреки забраната обаче, много хора в Съветския съюз намирали начин да гледат филма нелегално. Номер 3. Кръстникът на Манчестър. Филмът съдържал сцени с герои, които пушат, което противоречи на новите насоки за съдържание, предназначено за деца. Въпреки това, филмът е създаден през вече далечната 1946 година и не можем да виним създателите, защото тогава е било нещо нормално хората да пушат. Въпреки това, този филм си остава един от малкото Дисни филми, които не са били изцяло издадени на стриминг платформи, именно заради спорното съдържание. Номер 2. Мулан. След излизането на филма, отношенията между САЩ и Китай били обтегнати заради политически причини, включително реакцията на Китай за представянето на тяхната култура. Номер 1. Книга за джунглата. В някои региони на Русия властите са опасявали, че историята за Маугли може да вдъхнови младежите към бунт срещу правителството. Героят живее свободно, извън цивилизацията, което било считано като символ на неподчинение. Въпреки тази промяна обаче, филмът става доста популярен в Русия и даже има собствена адаптация на историята. Благодаря ви, че останахте до края. Надявам се, че съм успяла да ви предложа нов поглед върху магията на Дисни филмите. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за още любопитни истории и може да ми напишете долу в коментарите кой филм ви е заинтригувал най-много. Аз съм Вики, а това беше всичко от мен за днес. Чао!